Участвай, бабойче. Айде, баба. Айде ти. Няма, давай, ти си, Драгомире, прибий го, спукай го от бой. Предавам се. Не се предавай, ще акаш. Може да се предава, за да го пусна, за бори пак. Айде, баба. Как ще се върхотата? Ще да кажа, ще давай тати. Айде, давай, Валентине. Драгомире, ти си, смачкай го. Не така, бе. Ами това е по-съволено. А така, давай. Драгомире, ще изядат ухото. Давай. Давайте един. Абе, пусни му ухото, бе. Ето, той се бори с границата. Драго, Ето. леко бе издрънча му главата. Здраска куче. Чакай, аз да видя сега там коста. Един напреден план дойде. Изя. Ей, не може ли ти котата да ударя? Кажи бе, мамо, бе, дай наднича мен да види. Па аз гледам телефона. Давай, Драгомире! Бой! Не сега. Чакай сега, ти защо биш? Баща? Бяга тук. Ти как му позволяваш, бе? Предавай се! Няма да се предава. Виж сега, предаваш ли не се предава? Изпроси си го. Айде, ни ти ща обувка, за кажи. Айде, бе. Драго, давай бе, Драгомире, бе, ти си бе, Драго бе, ние сме с теб бе, давай бе. Добре, давай по план тогава. Иска да ти кажа нещо. Не говоря на теб. Добре. Зато си запуши ушите. Запуши си ушите веднага, Валентине. Да, добре. Валентине, веднага ушите си запуши. Валентине, прекаляваш на детето с ушите! Запуши си ги. Валентине, прекаляваш. Айде, бабо, и ти се, качи се отгоре, тати, защитавай го, бабо. Защитавай го, бабо, а така, бабо. А така. Абе, детето каза, че се предава, бе, ти глух ли си? Може. Не лъжа. Добре. Не съм излъгна. Ето това пръбаш. Само няма да се биеш, няма да удреш. Напротив. А, напротив. Еми той може да фане баща си с крака според тебе. Айде, бабо. Ако пръгна си го. Няма да пръдеш. Ето чакай, пътя ти се. Какво стана, бабо? Как се върга като триба. Валентине. И теб ли, майко? И теб ли те заболя? Не. Ама, Предавай се. признай се и тебе, Валентине. Няма се. Не мога да се разбира. Се предадеш. Оп, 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 оп. Що не го казваш? Теди! Давай, Теди, давай,
Давай, бабо, и ти. Извърдях се. Давай, бабо, и ти. Преди. Давай, Теди. Като... Давай, Теди. Добре, бе, пусни. Добре. Давай. Ама, ти защо биеш баща си, бе? Абе, добре, баща му, като го стисне с ръце, драго, може ли? Да не те погна от тебе. Спани през ти не. Абе, предай се един път, бе. Предавай се! Предавай се! Предавам се. Да го олига. Видя той. Видя ли той? Мама, ангелчето. Чакай сега да ти покажем ние